Специалният ни гост тази вечер е волейболист по призвание. Висок е 210 см. Състезавал се 7 години за ЦСКА, като 5 пъти е шампион на България. Играл е на поста диагонал на разпределителя. Известен е в цял свят с силния си сервис. Ударът му е със скорост 130 км в час. В мъжки национален волейболен отбор е играл от 1985 година до 1998. Носител е на бронзов медал от световното първенство във Франция през 1986 година. А още като волейболист в Италия води в продължение на 2 години телевизионно шоу в Торино. След това става киноактьор, като партнира на не кой да е, а на Долф Лунгрен в екшена Механикът. От 13 март 2020 година е президент на Българската федерация по волейбол. Яне! И така, дами и господа, представям ви Любо Гарев! Разбирай италянски. С италянски песни ме посрещате, перфектно. Перфекционе. Аз сам ще кажа на нещо, което много малко хора го знаят. Още първият ми сезон в Италия, който отидах, в Агридженто да играя. И тъй като отидах по средата на сезона, и моето име е Любо, но италянците буквичката Ю не могат да я произнасят. Тъй като Лубо, имаше една много известна песен на Лучо Дала, се казва Атентия Лупо, внимавай за вълка, нали? И тогава, там ли ти прякоря? Да, и тогава започват, влизайки в залата, още на загрявката, като имат мачовете, всички почват да пеят Атентия Лубо, демек внимавай за Любо, че той като демек като нападник, като заби, и оттам е моят прякор Лупо на тази песен на Лучо Удала. Така че ще видите Атентия Лупо, тогава внимавай за него. Нали? А внимавай каква е мелодиката? Спомниш ли си? Мелодия, каква беше? Атентия не, Лупо. Не мога да се спомня. Аз съм амузикален. Аз съм единствен от малкото хора, който остава на поправителен изпит по пеене. Станахме двама! Двама! Ама ти си вярваш повече. Да. Е, верно е. Аз си вярвам повече. Виж, Любо по е така, стъпил на земята. Така че започнем с една хубава информация, която много малко хора знаят. Нали? Откъде ми идва прякора? Можеш да кажеш. Но, видиш, и никой до сега не знаеш откъде идва прякора. Да. Само го коментираха. Да, да, че това ти е прякора. Лубо, Лубо, те нямат Любо, нали? Лубо, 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 Лупо и оттам. Я кажи сега, как поддържаш толкова колорит? Любо, между другото, съм гледал много пъти и сме имали честа да се срещнем, между другото, в едно друго предаване. Казваше се скрита камера на времето. Той ни разгада, между другото, защото той като седна на масата. Не само аз, и в Италия ги разгадах. И в Италия, да. Аз го играх някакъв арабин тогава. И той видя камерите, те му бяха на нивото на очите. Не, усетих се, че става нещо и все пак не забравя, че аз съм бил много години водещ и знам, нали, една камера трябва да има срещу тебе, една трябва да хване обща план, една другия и викам, опа, тук да. Нещо става. Но как там огледало, викам, тук тази муж да гледа пак. Но чести прави между другото. И в Италия ги хванах. Така ли? Да, да, ай, там си ти прави ските камера. Да, да, там са питаха да ми направят. Бре, бре, бре. И сега човек, който си прави етап с отборниците, с всички около него, нали, гледа как да ги прецака да направи някаква щуротия, да те неща веднага. Знам мен къде мога да ме изненадат и затова съм пазен. Тренирам момче. Искам да поговорим малко за тинейджерските ти години. В Русе си тренирал усърдно. Знаете ли какво е тренирал? Стрелба с лък. Как реши, бе, човек? Не, аз не съм тренал стрелба. Аз бях паралел към волейбол. Още от 5-ти клас в спорт училище. Ема така пише тук сега. Да, обаче, какво става?
много слаб физически. Сякаш ме гледа някой, ще каже, това не е възможно, Любо, да е бил слаб, нали, много слаб физически, да. Никаква мускулна маса, лоста на штангите празна, не можех да го дигна догоре, не можех да направя на лице опора и те волейболистите стринат, аз лежа там на един шец и чакам да свърши. И по едно време, знаете, че тогава спортните училища, спорта беше едно от най-важните неща. Знаеш, спорт и изкуство. Как бе, то беше задължително. На времето беше по комунизма да си спортист или артист, нали? Нямаше други. И тогава казват, трябва да развиваме някакви нови дисциплини, нови спортове. И да, задача на нашето училище е казват, всички, които нямат перспектива в техните спортове, ще ги направим. И мене бяха предвидени да стана стрелба с лък. Ама, и даже бяха дошли... Ама на какъв принцип решиха, че ти си... Че съм без... Нямам Робин перспектива Кучи, да говоря, но да, и аз сега представяш, тяха да ми викат бинето, и им оставя дълга ръка. Викам, сигурно такъв ще вземе прякора, но размина се. Размина се, че дойде тогава първият ми треньор, каза, аз ще поработя с него и така нататък. А, той прецени, че стига бе това високо момиче, вие стрелба с лук. Грехота е, нали, да го слагаш, нали... А колко е висока мрежата? В смисъл, 2,43 е мъжката. 2,43. А да. Ти колко си висок? Аз съм висок 2,10, растега ми като дигна догоре е 2,75. Тоест, ти не... Пъти и тебе. Да. Да. Скъп съм ли пут. Тоест, ти не се налага да скачеш. Можеш да правиш блок. Сега да кажа, че бях малко по-леко ми беше. Нали? Има сега състезатели тип Тоско Скримов, които скачват по метър и нещо, нали? Защото той пък е по-нисък. Худе, на какво се дължи тази блестяща кариера в ЦСКА на времето, когато направи? Вися, мене ме взимаха... Защото нямаше чужденци ли? Да. Мене ме взимаха още първата година, когато бях войник. Знаеш, че тогава, като стониш войник, трябва да отидеш в ЦСКА или в Левски. Нали? Левски са милицията, ЦСКА армията. Да. Но тогава ЦСКА ме взимаха. Първата година ме оставиха в Русия, тъй като аз започнах много късно да се занимавам, нали, сериозно с волейбол, нещо, че бях в спортно училище. И ме оставиха да доиграя в Русия в отбора в Дунав, който беше във втората група, нали, да понатрупам опит. И втората година ме дръпнаха ЦСКА. Тогава излезе късмет, защото национална отбор на ЦСКА на практика беше основният състав на отбора на ЦСКА беше, всички играеха в основния състав на националния отбор. Да. Нали? И много трудно можеш да влезеш да играеш на някой на местото. Трябваше някой да се вика или да са контузи, или да умре, за да му вземеш място. Нали? И тогава изкарах късмет. Така че, е. Да, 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 че по средата на сезона диагонала на спитал, който играеш Стефан Соколов, направи някаква много тежка контузия и нямаше как да доиграе сезона и аз трябваше да си вляза. Аз бях на неговото место, нали, резерва. Да. Но и тогава и започнах, нали, тогава вече млад зелен и заиграхме така 5-6 години. 5 години и половина на практика. Ама виж как ти е, в смисъл, ти вътрешно си така бил настроен, че сега е момента ти да се докажеш. О, естествено. Сега обаче ми прави впечатление, че окей, резерва е, влиза, ама нали, не е с тази мисъл, че сега е мой момента да се докаже, да е титуляр. По-скоро сега нещо друго. Какво ги тегли сега младите? Какъв им е проблема, че... На времето, нямайки тези социални медии, нямайки тези интернет, това забавление... Да, да, ма защо тогава, мотива... Наистина отбора беше колектив. Защо? Защото всички заедно си говорите, заедно едете. Даже понякога едни и същи гаджета са имали заедно. Просто живота на спортиста е такъв. Ти се затворен там на един лагер, а ние сте 20 момчета на лагер, пък те има само 4 момичета. Нали? Как да се разделят? Случвало се понякога. Да. Случвало се, да. Диагонал е начетна, да? Живота на спортиста е такъв. Нали? Споделяме всички незгоди, лишения и радости. Нали? Сега пак ход на лагер или сега? Сега по-разно. Сега той обичата отива да си почва да се гледа в Фейсбука, в това, почва да си чати с приятели. Тоест ти го осланяш на липсата на колективен дух поради това социално отчуждаване. Да, така ли? Да. Значи сега в момента какво има? Сега в момента си контактуваш с много хора, но си приятел и поддържаш отношение с по-малко. Знаеш ли защо говорим? Защото ти сега си стана президент на волейболния. Волейболната федерация. Волейбола, да. Което, нали, това е върха в България. Като пост, който вземаш в твоята кариера и професия. Всички обаче теят голяма надежда. Както сега лескарите, синята общност, теят голяма надежда в лицето на Наско Сираков, нали, да върне отново големите успехи на Левски. Защото грехота, 106 годишен клуб, както и национален отбор. Имахме страхотни победи. Аз си спомням Силвано Бранди, мисля, че беше. Съвършихме на трето място. Да. Последните големи, да. Последните на голям големи турнир. Трето място на европейско първенство бяхме. Да. Да. Имахме възможност за една точка ни стигна да се класираме, да вземем медал от световно първенство 2010 година. Така че имахме. Да, ама минаха вече много години от тогава.
Каква е... Айде, ще поговорим малко за твоята концепция като председател, че искам само да довършим тук един много важен разговор. Отиваш в... Коя година отиваш в Кунел? Аз отидах в Кунел 90-та година. 90-та година. Да. Сега, поправи ме... Не, извинявам се, 90-та година отидах в Италия. От 92-та, аз в Кунел ме купиха. Тогава за мене платиха 600 000 долара трансфер. Това беше... Е, това ще... Да, това беше... Те са пари, които отидаха за ЦСКА. Да, не само, че много пари ми... Тази сума беше по-голяма от трансферите на всички волейболисти до тогава продадени, взети заедно за всички години, нали? Примерно Боря Кьосев излезе за 30 000 долара, нали? Аз излезнах за 600. Нали? 600 000 да. долара. Но няма значение, това е нормално. Как да няма? Това има, това е, ето, това е една, един вид оценка. То е за таланта ти. За мен се радвам, защото тези пари отидаха в клуба, в ЦСКА, в който съм израснал, който ме направи състезател. А такъв е договор? Не, не, тези пари отиват за клуба, който ме продава. Пък моят договор за заплата е отделен. Тези са пари, които ЦСКА получава за мене. Нали? Супер! Не за моя договор. Нали? Моят договор се беше отделен. Нали? Мога да кажа, че... Аха, т.е. Както Петр... си викам... Това са трансфер. Значи, това са пари за трансфер. Парите отиват за клуба. В клуба, точно така. Аз като състезател имах право на 10% от тях. Добре, чакай сега. Каква е логиката тогава, и дори каса и футболните отбори, да нямат мотивацията да създават български кадри, които да продават за хубави пари, които пари ще дойдат в клуба, а не после да викате ми, ние нямаме, имаме дългове, нали... Това не е ли е малко... Така е, затова знаете, че всеки клуб, и в България, въобще и където е, той разчита основно на собствената си школа, да си създаде деца, защото е много по-евтино. Нали, да вземеш едно дете, да го обучиш, да дадеш пари за подготовка, за треньори, нали, от 20, 30, 50 човека да излезе един качествен, който някога след него да го продаде, да вземеш пари. Добре. А сега всеки предпочита по-лесно, ще взема готов създател, ще му плата, после ще го препродам и така нататък. Ето, връщам те тогава на поста ти председател. Това ли е заложено в програмата ти да се възвърне отново възможността да имаме млади български таланти, които след това с техния си талант ще обезпечат финансово българския волейбол? Вися, моята програма, тя беше така 27-8 точки. Нали, обширно я представих пред абсолютно всички. Вече някои от тях са и факт. Е, в резюме само. Но казано съвсем кратко. Искам да направя от волейбола продукт. Както твоето шоу, нали, ти се бориш да имаш повече зрители, да си по-харесвам, повече рекламодатели, да има, които рекламират. Това е логиката. Ние искаме да направим от волейбола продукт. Тоест, да не гледаме на матча като матч, защото матча самия матч статистика. Почнал толкова, свършил толкова, нали, такъв резултат, то нападнал толкова. Значи ние искаме покрай самия матч да правим събития, хората да се забавляват, те, които дойдат в залата. Те ще се забавляват. Да правим събития в града, тези, които гледат. Това обяснявам, нали? Да имаш, да направиш хубав отбор, да направиш стойностно събитие, всичко свързано около него, самата организация, нали, фензоната отвънка, да съчетаеш това с някакъв празник на града, който е домакин, нали, така че... Това да много амбициозно, бе! Да сме желание за партньорите, които искат да финансират при нас, така наричат рекламодатели при вас, нали, партньорите, които искат да ни помагат, общините, които искат да вземат този град, това домакинство, за да може покрай него да се вдигнат имиджа на града. Съответно, медиите, които искат да ни излъчат, а не сега да съборим коя телевизия да ни излъчи, те казват, не искам аз да го излъчвам, Тома, а други казват, не, искам аз, защото ще си продава повече реклама вътре. Нали? Да. И съответно за нашите фенове, които са най-голямото ни богатство. Нали? Мога да кажа, че волейбола е най- популярния и най, нали, най-добрия колективен спорт. Нали? И не само това. Ние се борим да бъдем семейен спорт номер едно, където може да се закараш детето да гледа матч, да не се притесняваш, че чуе расистски възгласи, че някой ще му хвърли бомбичка, че ще се сбият и така нататък. Нали? Това е нашата цел. И жена ти можеш да накажеш. Не, аз много обичам волейбол и с удоволствие бих завел децата си, защото знам, че в смисъл там е по-малка вероятността да има някакви ексцесии. Обаче, това, което ти си намислил, е много хубаво. Малко прилича на американския модел в баскетбола, нали? Но там обаче пък има друг елемент, който допълва. Качеството на играта. Откъде ще дойде това качество на игра? Качеството на играта ще дойде, когато един спорт е по-популярен, повече хора ще искат вътре да помагат, да стават партньори. Съответно, имайки повече партньори, ти ще имаш повече пари. Да развиваш. Почвайки от детско-ношинската школа, повече деца, знаеш като една пирамида, колкото е по-широка основата на една пирамида, толкова тя може да стане по-висока. Нали? Иначе ако лимитираш... Тоест,
Това ще привлече желанието в родителите да каже, бе, искам си запиша детето на волейбол. Ми, ето, в момента както с тениса, започваме, в момента, покрай Григор Димитров, да, много деца се запаниха по тенис. В момента започваме, примерно, възраждаме този проект Скаут Лига. Това ще бъдат 820 деца, нали, които следващата година на възраст 13 години, нали, които 24 отбора момичета и 24 отбора момчета ще направят много мачове. Искаме тези мачове да ги запишем, да ги пуснем в нашия YouTube канал, да може това дете, като събере с приятели, да каже, я вижте тук, сега да ви покажа как играя. Така, те има, искам и аз така, тук да те наградат. Нали? Така че ние искаме да направим интереса към волейбола, нали? Да го материализираме вече и с постижения. Защото ние имаме, да, като наш спорт, ние в момента почти всички школи са пълни с деца. Искаме има деца, които желаят. Искаме да направим така, че в тази критична възраст, така наречена тинейджерска възраст, между 16, 17, 18 години, когато почват да гонят хормоните, всякакъв ще ставам, бизнесмен ли ще ставам, студент ли, ще почна да правя някакви далавери ли, нали, ще работя ли, нали, тогава да го запазим, това дете да му кажем, ей, ти под този спорт, не само, че можеш да изкарваш пари, можеш да си храниш семейство, можеш да ти оставят за децата и така нататък, и да ги накараш тези хора да продължат да правят това, с което се занимават. Браво, бе, тоест, когато го правиш това, спорта за удоволствие, то да премине вече като начин на работа. Да, да мога да му се обезпечи и труда. Естествено. А от това е много. А възможно ли е да се случи? Напълно е възможно и то, това е реалния, това е реалното развитие на нещата. Колелото, знаете, то се върти. Ти няма как това да не стане такъв процес. Не, бе, може да, пък, да имаме по-голяма на думите възможност. Звучи много хубаво, обаче да не може да се реализира фактически. Вижте, за да направиш един спортист, ти са нужни няколко неща. Първо, спортна база. Виждате, че особено в последните 10-12 години при управлението на Бойко Борисов, нали, всичките правителства се построиха толкова много спортни съоръжения. Деца, вика, сгради, сега, зали, стадиони, да, площадки, детски и така нататък. Да. Така че ние сега база тези неща трябва да ги напълним с хора, които искат да спортуват. Нали? Съответно, за да правиш обаче спорт, особено на по-високо майсторство, трябва пари. Ама за да правиш тези пари, трябва местния клуб да намери, да има маркетингов специалист, който когато ти да поиска от мен да му дам 5, 10 или 20 или 2000 лева, да знае как да си ги поиска. Тоест, ние не искаме да даваме милостиня, не искаме да направим един продукт, който да бъде оценен от нашите партньори, нали, съответно този продукт да бъде излъчен по медиите, по това, да събира той пък интерес, нали, за мой каже самата телевизия. Давам елементарен пример. Най-големия телевизионен рейтинг, който БНТ имала, беше матча България-Германия на четвърт финалите на Европейското първенство 2015 година. Там говорим за някакъв шер, който никога, каквито и било то филми, новини, сериали, никога не е имало. Нали? Да. Така че спорта си остава, и специално волейбола, нали? Един атрактивен продукт, който не искаме да направим още по-атрактивен. Знаеш, както ти тук гледаш, нали? Ще направим ремонт на студиото, ще направим по-хубави неща да се виждат, така и при нас. Нали? Не искаме това цялото нещо, което го имаме, да го накичим, да го направим по-привлекателно и да може повече хора да се асоциират с волейбол. А имате ли хора за това да го направят? Имаме, разбира се. Защото пък в един момент се казва, че няма кадри, които да реализират идеи. Имаме. Затова в момента като председател на федерацията вкарвам нови хора, които разбират от маркетинг, които разбират от маркетинг комуникейшн. Тоест, знаеш, като не е важно какво си направил, важно е какво си показал, че си направил. Нали? Защото ти можеш да направил много неща, макар никой не ги знае, се научи, че си направил. Я ми кажи тази ситуация. Тук пише, ситуацията е много куриозна. На Ганев съм убил треньор, сега той ми е президент. Това е животът. Цитирам Силвано, думите на Силвано. О, да, Силвано Пранди, виж сега, треньор, той ми беше треньор. Той ли ще е треньор сега постоянно на цялото? Да, той е треньор на цялото, вече определено. Стиснахте си ръцете си. Даже след 10 дена, да. Не, беше изненадан аз, като отчетах там. Не, той не беше изненадан, значи ние правиме събрание на управителния съвет, на което. Да, аз съм водил някакви предварителни разговори с него и казвам Силвано, когато управител на съвет реши, все пак ние сме колективен орган. Ние сме колективен орган, така е, но ние сме колективен орган. Аз няма как сам да взема решение. Нали, не е редно. Да. Аз мога да проведа някакви разговори и така, искам. Ако стане, ти какво ще искаш, да разбрали сме за принципно. Да си има процедура. Дали сме и когато мина решението на управителния съвет, освен избора на треньор, там избрахме нови треньори на подрастващите. И тъй като имаше трима треньори, които бяха действащи, не бяха потвърдени, на мен като първа задача беше да се обадя на тези треньори, да им кажа, господа, вие вече не сте треньори, да научат от мен, а не да научат от медиите, че видиш ли, да. Сега ти да разбереш утре в медиите, че ти не си водиш на това предание. Как ще?
без да ти е казал продуцента, режисьора и така нататък. Нали? Така че тук е същата работа. След това ме чакаха три телевизии, бяха дошли вкъщи и на практика събранието нашето свърши към 12:30-1. Да. Аз чаках в 6 му звъннах и той каза, айде бе, ако знаеш, когато чакам 100 човека ми се обадиха, ама аз казвам, Любо, докато не ми каже, нищо не знам, нали? Да. Това казвам пред президента. Викам, спокойно всичко. И всичко наред. Стисахте се, Силвано Пранди ще води националния отбор. Тренер, не само това, той е един куриоз. Аз, когато играх волейбол, и той ми беше треньор, и знаеш, там треньорите обикновено, му викаш проф, професор, нали? И аз завършвам НСА, тогава беше, казваше се ВИФ, Георги Димитров, завършвам аз НСА и вземам си дипломата и я превеждам веднага на италиански. И отивам на първа тренировка и там, знаеш, с строявани треньора всички заедно и треньорът изнася, казва, сега ще правим това, така, така и ние всички слушаме. Да. И към момент, само викам, имам да казвам нещо, викам, уважаеми колеги, викам от днеска и на мене ще ми кажете професор Ганев, викам ето ми е дипломата, ако обичате, отнасяйте се подобаващо, как е професор Пранди, славно казва, боже, щом Любо стана треньор, аз вече съм готов да се отказвам от тази професор. Така че имаме с него такива много куриози, нали, това е един от малкото, който каза момент, вече аз съм професор, викам професор Ганев, ето е дипломата, нали, завършил, викам. Добре, последен въпрос. Говорихме за твоите цели, разбрах целите са ти да, нали, защото аз се бях заблудил в първи момент, че твоята цел като президент на волейбола у нас е да надминеш по години Данчо Лазаров 18 години на поста. Първо няма как да ги надминеш, защото вече имаме мандат, който е максимум 2 мандата, може да изкажем. Два мандата направим... по 9 години. Да, по 4. А, по 4, защото 9 по 9, 18 става. Да. Последен въпрос е, кога ще счупим кръка с тези 13 полуфинала? Даже ако не са и повече. Виж сега, на времето, когато там, периода 2012, 2013, 2014 година, когато имахме много четвърти места, нали, почти винаги, и всички ми кажа, бе, вече те четвърти, викам, господа, нека да сме винаги в четвърката, защото там една победа е медал. Нали, пък се рано или късно ще направим нещо. Нали. И последния път, когато играхме на полуфинал, беше с Ники Желязков, когато даже аз тогава бях водач на отбора в Баку, на първите европейски, така наречени европейски игри. Нали, тя е еквивалент на Олимпиадата, но само да, за Европа. Да. Промениха там. И тогава станахме втори, нали, така че вижте, за да спечелиш полуфинал, трябва преди всичко увереност. Нали, много пъти нашата увереност липсва поради факта, че когато не стигаш всеки път на полуфинал, нали, много трудно може да ги спечелиш. То, това са тежки мачове. Обикновено една или две грешки решават целия развой на мача. Нали. И тогава, когато ти имаш опитни състезатели или малко по-опитни състезатели, нали, и когато не играеш толкова постоянно мачове, примерно Бразилия, тя играе почти на всяко първенство, играе на финал. Нали. И тя за нея няма проблем, такива мачове за нея са елементарни. Докато при нас са по-трудни, но това става с правилната работа. Правилната мотивация, нали? И аз това искам да кажа и на момчетата, и на момичета, на въобще всички, които занимават с волейбол, че вярвайки в собствените сили, вярвайки в треньорския щаб, нали? Всички резултати могат да бъдат постигнати. Ей, роден е за водещ. Аз през цялото време знам стоя като гост. А, виша, мен, дай ми микрофон и камера и аз... Страхотен си като водещ. Да. Кога е следващия голям форум, на който бихме могли да се класираме, за да постигнем целта си? Ми, вижте, ние имаме в следващата година имаме Европейско първенство за жени, на които България е домакин. Един от четирите държави домакини. Ека сме домакини, има шанс. Да. Аз ще говоря с съдиите. Не, аз съм поставил шанс да отидем за това. Аз отдавна съм говорил, ама не е така лесно. Така ли? Не става сговорене. Не става сговорене. Трябва и игра. Става с игра. Не. И така, за мен беше голяма чест, дами и господа, на гости ми бъде Любо Ганев! И така! Това беше всичко за тази вечер, дами и господа. Ще се видим следващата събота отново в 21 часа по телевизия Евроком. От мен, довиждане! Strange things that happen here, no strange would it be.